Аз ще бъда доста прям. Всичко, което е постигнало НПП Космос, се дължи на господин Пеев. В толкова тежки времена той със своят интелект успя да направи това, което много малко структури в България са постигнали. Поклон пред него. Що се касае за другите неща, днес аз като ръководител на една фирма, която доста сериозно просперира и като професор в един много водещ руски институт, към обращението към моите колеги казах така: аз съм това, което му направи НПП Космос. Кой каквото ще да говори, НПП Космос и преди 20 години, и преди 30 години беше ковачница на кадри. И да не говорим високопарни думи, това, че много от хората, които са работили в НПП Космос, да са тук, а не заобикалят това събитие, говори само за себе си. Поклон пред НПП Космос.